По инициатива на общинското ръководство на Русенското ВМРО бе организирана среща с председателя на местния парламент Искрен Веселинов, на която бяха обсъдени варианти, чрез които да бъде ангажирано общественото внимание към разпределението на средствата от общинския бюджет за тази година. Воеводите предложиха и разрешаването на три конкретни проблема в различни сфери на обществения живот. Три неща ще нахвърлим, в смисъл ще предложим на русенци за обсъждане. Едното е къщата музей Баба Тонка, която трябва да се ремонтира и да се отвори. Връзката между булевард Липник и Родина в района на Калфанд. И също така изграждането на безплатен интернет достъп на русенци, на гражданите на Русе в определени обществени места. Нашата цел не е тези конкретни предложения ние да ги натрапим на хората, за да кажат, че това трябва да се случи, а просто така три различни варианта на предложение, за да може да насочим тяхната мисъл към съответните проблеми. Искрен Веселинов добави, че срещата цели да даде тон на задълбочено обсъждане на бюджета, който е един от най-важните документи в общинското развитие и предстои да бъде гласуван на специално за случая заседание на местния парламент в началото на март. На 5 март ще имаме една точна статистика, сайта се посещава много, общинския също, ще имаме една точна статистика, какво събира най-големи симпатии на русенци и когато влезем в зала, освен протокол на публичното обсъждане, което си е задължително, ще приложа и това гласуване по приоритети и съответно предложенията на гражданите. Като мисля, че това пак е малко пионерна стъпка, мога да кажа, на нашия общински съвет, на нашата община. Значи по този начин ще ангажираме по-сериозно обществено внимание. Допитването до гражданите се осъществява чрез анкета, която вече е поместена на интернет страницата на община Русе в линка Общински съвет, както и на някои русински информационни сайтове. Представените в анкетата идеи са примерни, като към тях ще бъдат прибавени и други, които всеки може да предложи.